Добър вечер, уважаеми зрители! Тази вечер, днес, искам да поговоря за нещо, което честваме от близо 200 години насам по целия свят. Шороко разпространено е. През декември като празник радва малките деца. Предполагам се, ще ти се става прозадяла Коледа искам да обърна внимание на происхода на самото празнуване на Дяда Коледа самата традиция с подаръците всичко е започнало от свети Никола който е бил много добър подарява е. бил е много добър светец от там Никола Николай след това е станал Станало е традиция да си подарят подаръци, тъй като той е християнски свещеник. Тази традиция се е пренесла и в по-късните векове, тъй като свети Никола е бил четвърти век, мисля, след Христа. Традицията се е пренесла доста по-късно, с леки видоизменения. През 17 век в Холандия се е появил Синтеркос, което е нали, Сейнт Николас Синтеркос. Тоест, някакво, някакъв митичен образ на. Може би се искали светеца, но после се става някакъв митичен, мистериозен образ на не знам какво в последствие това нещо се идуализира. става идол, като образ, който носи подаръци на децата. В последствие Сентер Клаус постепенно, постепенно, точно тук вече е разминанието, вече няма вече нищо общо с християнството. Започват да се вменяват образи от Северната митология, пък, Северния паганизъм. Северния има препратки към Северния дух, а пак а, Нордически паганизъм. Става въпроси за неща, които а, върши Господ като добродетели, като да подарява, да върши добро. И вече в Америка се пренася като Санта Клаус, вече в по-съвременния образ, образ на дядо Коледа. Този образ особено се популяризира през 20 век чрез Кока-Кола. Първоначално е бил зелен костюм, а после е станал червен. А, казва, че заради за да може да се отпечата по-лесно и така е може би по-добре за печатницата, така е излизал на печата. А, напечатам по-добре, отколкото да е приорът с зелен или лилав костюм, но това е, че червеното също е символизъм на масонството, на Ротшилд, особено. Кока-кола също е червен цвят. Обиктов... Не, не кое да е обикновен, не е точно определен нюанс от червеното. И тук препратката е пак към Ротшилд. Ротшилд на немски означава червената бела. Та. Кока-кола, в метка, са, за, може да се ползва през лятото, да се консумира през зимата и трябва да се измисли как да се продаде това нещо, този продукт. А, за това измислят а, рекламната стратегия на кока Кола, особено през 20 век. И трябва да измислят а, лице, трябва да измислят. А, да се направи някаква запазена марка за презимния период и се спират на този образ на дяла коледа тъй като материалистичната култура в западния свят е в последствие в целия свят започва да придобива измерения след индустриалната революция първата индустриална революция а и даже и след втората. Децата се радват на подаръци и така нататък. Вменява се в последствие от медиите. Влиза в медиите тази материалистична култура заедно с това как да изглеждаме красиви, посписания. Това е един вид маркетинг, заребяване, налагане на ако щете даже на иллюминатите, това какво искаме да бъдем. Впоследствие се появяват и депресиите, защо не мога да изглеждам така и така и така. Следат и други списания за бодибилдинг, всеки иска да е корав, красив. Тиглят се кредити за къщи, нови коли. И така се води до съвременното робство, особено в западния материалистичен свят. Но се спрем сега на дядо Коледа. Дядо Коледа а, в последствие има и аналози в Русия, като Дед Мороз, както и в бившия СССР. съюз. Дед Мороз, у нас е дядо Коледа. Фадър Крисмас е в Великобритания, както и Санта таков също. Перно е Франция, за другите държави забравих. Тази култура е навлязла и е почти от 200 години насам в западния свят. Подаряват се подаръци, добрия старец идва, забележите кога? 24 срещу 25 декември. Идва през кумина, през Комина, носи чудодейно подаръци, добре, много е добър, милостив в, в а, чорапчета и така нататък С селените, пристига, прекъска завладяваща детските сърца. Включително и аз а, съм бил възторжен от тази идея, че с хиляда хиляди чувала в а, в шиената, и как ги е побрал всичките в една малка шиена, но както е, идеята е, а, че това е един вид а, идол. Идол, който християнството иска да. Искат християнството да се замени с един вид а, друг образ. В Библията е писано, Христос го казва, не изкушавайте малките. Не изкушавайте малките. От известно време се чудих точно на тази дата и точно да заместят Христос с Спасителя, който се ражда с, а, с някакъв друг образ, който е също добър. Напод, а гласът му е божествен, т.е. това навежда на мисъл, че това е може би чисто прикрито, доста добре прикрито, доста добре прикрит сатанизъм. Да се идеализира, никой няма против даже, нито католическата, нито против. Протестантската църква, поне не виждам да има нещо. Да имат нещо против православната църква, в която само съм православен. Не знам, поне не, не съм соробил да, да чуя казва или нещо по въпроса, но съм сигурен, че има твърда позиция а, нали, да не си отделим от вярата. Не знам, мързиско ли казал се като този. Но аз мисля, че това е чисто отклоняване от християнската вяра, което, си, е хубаво. Кока-кола. Кога да кажа за нея. От 1886 година измислено измислена като лекарство, като 1884 година е имало кокаин и вино. Впоследствие се е замени, заменило с кофеин вино, кока естествено кола, колата това с, е, е плът от едно африканско дърво голямо е О, да има е, кока кола кока-кола до 1909 година е имало кокаин което е до тогава е можело по повече да се по голяма вероятност имало да се престрастим към това, след това го заменят с кофин, но както е да е. Рекламата на coca кола става про за един измислен образ, някакъв добър старец, който цели да замени Иисус Христос, това, което е дал като жертва на света, родил се е дал, да е добродетели. Това се налага според мен от иллюминатите, особено през 20 век, чрез, особено и чрез популяризацията на Кока-Кола. почти от 200 години на само дяло Коледа да донася подаръци. Доста поколения вече свикнаха с него. Мисля, че това нещо трябва да се знае и да се спре, да се спре с... Сега не мога да кажа на всички спрети, не, не дейте, но мисля, че това трябва да се знае и все повече хора да се осъзнаят. Не да говоря нищо против традициите, но фактите си го казват. Свързваме с северен паганизъм, нордически свързано е с а, паганизъм, като се каже, т.е. всичко извън християнството, казано си, всички други, които не са, всички, всички, други религии, боговете, те са, мисля, че са демони. Мисля, че някъде беше казано това нещо. А, мисля, че това трябва да се спре. И да се знае от а, колкото се може повече хора. Съжалявам, мили деца, но Но това е положението. Последствие се казва за елените, че там са може да едиш някакви халюциногенни гъби, да видиш летящи е елени, но това са вече в северните страни, които се срещат тези гъби. Да, има сега в момента дяла Коледа в Апландия, има си една къщичка, децата пишат писма до него, то често и децата получават подаръци от родителите си, не от дядо Коледа, вече към 8-9 годишна възраст, децата разбират, че няма дядо Коледа. Но тази, Но това нещо трябва да се знае, защото Господ е казал, не изкушавайте малките. Мисля, че тежко или беше казал тежко на вас, които изкушавате малките. И си ставаше въпрос и още и балети като децата. Също в някакви други беше писано в Библията. Тоест, а, а, грава се основно вниманието на детските сърца умове. С, с а, този, това, тази вид а, да не е да е пресилено да кажа медийна пропаганда. Наистина чисто медия, особено в 20 век. Така че тази Коледа, имайте го това на предвид и а, запознайте децата с Христос. Не е само дял Коледа. Вярно, има в Лапландия един човек, който там, но това е вече в последствие на традицията. Снимат го в една къщичка с джуджета, там с играчки, но но истината е истината ще ви направи свободни, както се казва в Библията. И Христос е казал аз съм пътя, истината е живота. Истината е живота. Така че Падите с Господа и некоторые да из вас. Твал от меня.